Здравейте. Може ли да ви питаме нещо? Закъсвали ли сте? Просто питаме, закъсвали ли сте? Ами ние, понеже тук идвахме миналата година, искаме да питаме. Имаше тук един надпис. Има ли двуглавнитов трилайнит? От двама човека, когато не се разберат и не се разбират, се получава двуглавнитов трилайнит. Защото да, бяхме в колебание дали е триглавнитов двулайнит или двуглавнитов трилайнит. Единия, двамата и накрая се получава лайно. Добре, благодаря. И му хапа една оса тук, като ми влезе вътре. Много уси има тази година. Обувката, пълно една, тук съм сложил захар, пълнова, ама викам нямам време, трябва да направя нещо. Иначе слагам диня, ябълка, смокинята, като дойдат така, един път 150 отрепа. И сега почна нагоре да се мата. Значи вие открихте от Дарик. Ние сме туристи, ние сме къмпингари. На кой към? Ами ние не ходиме по къмпинзите. А и ние не закусваме също. Това е лошо. Тя не може да бъде, когато е забядвам или да бъде се преспива. Какво става? Преспива ми се. Да. Рязко губите апетит или се преспива. Да не биде от старостта. Защото много малко енергия изразходвам и може би за това да се преспива или кръвта не да не е качествена, тя е нулева положителна, че пивам къде пиваме и така да може да се обозрява. А сега тази оца ме е доста. Еми добре, приятен ден. Къде влезем тук, като там се напълни? Желавам ви всичко хубаво.